Затова идва един сърбин тук треньор на българския национален отбор, да ни казвам думата какво има, за разлика от българските треньори, и он ден вкарват Димо Кръстев и Ники Илиев, и аз ви казвам честно, аз съм очарован от този човек. Един треньор дойде от Сърбия и им показа как се прави на българските треньори. Да, с млади момчета, но... Вкарам млади. Кой българин ще иш да вкара Димо Кръстев в състава? Вие ми кажете ли Ники Илиев, ако ми се намери такъв българин, да ме запрои. Ево на този сърбин. Николай Очаро. Кръстев, може би Николай Кръстев, ще се обърна Димо Кръстев. Ще да, Ники Кръстев може би ще да го вкара. Не, и той нямаше, може би нямаше да му повярва толкова. Може би Ники, Ники ще е така и пък чакай, ако го вкарам, той ми е син, ще ме нападнат. Казвам ви, ево му правя този сърбин, очарован съм от този човек. Дано да не го побългарим. Дано да не го побългарим. Първия мач пусна титуляр Марин Петков, който по това време беше твърда резерва в Левски. Ники Илиев пусна. Иван Найденов от Лудогорец. Пусна Димо Кръстев. Той човек му очарова. Има да. Си принципи. Чочев гледам, има 20 гола момчето, натискат го. 1000 натиска му направиха. Такъв натиск не съм виждал. Да го вземе Чочев, да го вземе... Да го вземи. Ми честно казвам, не е логично да не го извика. Еми, има си такива виждания. Значи човека си има някакви да разбира. Явно има, щом като не го вика, и то твърдо не го вика. Ми това ви казвам, кой българин друг щеше да устои на този натиск. Щеше да го фанат по някаква линия, през някой приятелче, през някой да му кажат нещо на охото, да такова и щеше да се огъни. Този човек не се огъна за Чочев, пусна Димо Кръстев и Ники Илиев. Аз. Очарован съм. Казвам ви, дано този човек да продължава по същия начин. И гледате резултатите горе-долу са малко по-добри, вкара агресия, желание има в отбора. Са качества ние нямаме, не може да очакваме чудеса на този етап още. Но вкара агресия и желание, което сега го нямаше.